Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 3% отстъпка на всякакви компютърни компоненти от Ardes, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още епизоди на Грани, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. И така, ето че сме в къщата на Грани и трябва да се измъкнем от тук. Леле мале, руска баба! Сука, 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 блядь, сука, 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 блядь, сука, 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 блядь. Погледнете я само. Оле-ле. Добре. Нека взема отверката. Какво стана, бе? А, взех я. Излизам навън. Трябва да отворя това. Охо. Тук имаме капанче. Но ще го активираме. А, така. Ха-ха-ха-ха. Съжалявам, бабки. Чакайте, ба, защо изобщо се мушнах насам? Оу, не! Тази дъска не мога да я разкарам. Ооу. А, всъщност, разкарах я. Само я настъпих. Брейч, силен крак имам. Така като гледам, останалите нищо не са свършили и отново ще трябва аз да върша цялата работа. Но, вече свикнах с това. Отварям той тук, вземам ключа. И отворим това. След като сейфът е отворен, мога да изляза и да срежа двете неща. А след това вече единствено ще ми трябва чукче. Мале, не знам как бабата не ме видя. Така, режем това. И готово. Останаха само дъските. О, демит. Без дисках штракнах в капана. Добре, че бабата не е наблизо. Оу, някой умря на горния етаж. Ето го чукчето. Чакайте и аз да внимавам. Вземам го и с богом, бабке. Всъщност, чакайте. Ще се опитам да спася нашите. Ага, ще ги спася друг път. Тя ме видя. Добре, да бягам. Няма как да ме хване. Затова съм спокоен, ще си измъкна без никакъв проблем. Просто исках да видя дали ще успея да помогна на някой от нашите. Сега трябва да бягаме от баба Диана. Картата е офиса и според мен ще се измъкнем без никакъв проблем. Нека видим все пак, не трябва да подценяваме бабата. Така, намерих клещите. Охо, охо. Чакайте. Леле, някой умря там. Друга Дианка. Чакайте, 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 чакайте. Ще я вдигна. Хайде. Това е моето момиче. Жива си. Така. Ех, колко съм добър аз. Бързо, режем това и... Къде? Какво правиш, бе? Защо ме затвори тук? Ей! Така, ето го и ключа за сейфа. В него би трябвало да бъде ки картата. Оле-ле. Чакайте, че бабата е тук. Добре, не знам на къде отиде. Влизам бързичко. Така, хайде. Вземам ки картата и... Да се чупя от тук. Добре. Малко не оцелих страната. Къде отиде това бабче? Не знам, но аз се качвам нагоре. О-о-о. И той идва. Бабиното. Съжалявам много, обаче няма да ме хванеш. Така. Активирам това. Трябва ни пайпа и сме готови. Опаля. Само че бабата е горе. Ще отида да активирам и другата врата с ки картата. Ето така. Аз знам къде е ключа за това катинарче и само едно чукче ни трябва. Леле мале, разминах се на косъм. Добре, че съм малко по-бърз и не успя да ме хване. Чакай, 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 чакай. Направо вземам пайпа. А чукчето къде е, бе? Ох, никъде не го виждам. Това русо момиче, освен да пречи, друго не може. Защо изобщо я съживих? Така, слагам това тук и вратата отворена. Сега, дайте да намерим и чука. Никаква идея къде може да бъде чукчето. Може би в тази туалетна. Активирам това и се връщам назад.
Чакайте да внимавам забавата. Добре. Какво? Ама тя бабата не иска да ни убива. Аха, ето го. Прекрасно. Еми, аз успях да отворя и двете врати. Без никаква помощ. Така че хора, ако не сте знали до сега как да ги отворите, е, вече знаете. Бай бай. Окей, тук що стара бък. Влязох пак в същата игра. И... мога... What? Чакайте бе! О! Това е Слендърмен! А... What? Взех и някакъв бач и Слендърмен е изчезна. А! What? Приятелю? Къде отида бе? Следващата карта е лагера. А аз ще бъда баба. Интересен факт за тази карта. Не си спомням да съм излизал от нея, защото винаги когато друг е бил баба, се е отказвал и е провалял играта. Затова пък играта избра аз да съм Грани, защото знае, че не се отказвам и че ще ги избия всички. Здравей, приятелю! Ти ще бъдеш първи. Ох, как се бъгна само. Ох, колко сладко. Къде ще ходиш сега, а? Къде? Ааа! Не, тук може да ме въртиш много време. Обаче, малко се прецака, защото се забави. Край. Мъртъв си! Бум! 1-0 за мен. Охо. Е, сериозно ли сте толкова зле? Ей! Приятел, хайде минавай. Ще те пусна. Аха, ще те пусна в някой друг живот. Абе, защо са ти такива зъбите и носа? Йо! Това е много гадно. Добре, остана едва един човек. Ма аз тъкно започнах. Оф. Ето го и него. Здравей. Ох, колко си бавни... What? Surprise, motherfucker. Бум, бич! Това ли беше? Толкова е трудно да убиеш някой на тази карта. Джойнах в игра, където аз трябва да се измъкна от лагера. И остават едва 6 минути. До сега не съм се измъквал никога от тази карта, защото бабата винаги се отказвала. Нека видя какво ще успея да направя този път. Въпреки, че ми остават 6 минути, ще дам всичко от себе си. Пич, вземи ки картата. Браво. Ще се опитам да отворя ето тази там врата. Бързо, защото времето ни изтича. По принцип имаме 17 минути, а аз ще дам всичко от себе си да отворя тази врата за 6 минути. Така, този приятел носи чукчето. Браво. Поне върши някаква работа. Режа тази жица. Така, оставям това тук. Чакайте. Вземам кролбара. Ще ни трябва ки картата, която ето този приятел носи. Бързо. Бързо е лана сам. Ето към тази врата. Ще успеем. Леле мале. Това ще бъде най-бързото измъкване в историята. Защото играем като екип и защото другите правят нещо. Така. Активираш това. Връщам се за чукчето и сме готови. Еха, това беше наистина много скоростно. Приятел, да не си посмял да пипнеш чукчето. Вземам го. И дим да ни няма. По принцип нямам никаква идея къде е бабата. А, ето я. Тъкмо за теб говорех, да. Окей, какво да направя с това? Как да махна това? Имаме проблем, не знам как се маха тази железна преграда. Е-оу. Ами нормално, като не съм излизал до сега, не знам. О, не. Това ще бъде гадно, може би няма да успея да се измъкна. Не знам, нека питаме другата врата тогава. Този приятел носи ключа към сейфа. Дай го или отивай да го активираш бързо. Там виждам само едно зелено катинарче и се надявам да бъде само то. Ох, нека видим обаче какво има в сейфа. Дано не е нещо безмислено. Така, и в него има... Охо! Ключ! Добре, с този ключ ще успеем да отворим ето това там. Сигурен съм. Хайде, приятели, да се измъкнем от тук. What? Защо тичаш така за бога? Така, махам това, махам и това, и вратата е отворена. Хайде, отбор, да се махаме от тук. 3, 2, 1, let's go. Получих $500. Уоу. И
И зеленият ми екран дори бъгна. Дали ще успея да си апдейтна скоростта на бабата? Нека пробвам. What? $500 не ми стигнаха. Аз трябва да се скъсам от игра. Няма значение, хора, надявам се все пак и път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсате лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!